куковица. Басня от Крилов. Вълкът се сбогувал с куковицата, която живеела близо край него. С Богом, съседки, не намерих тук покоя, за който си мечтаях. Зли кучета и хора ми корчиха живота. Дори и да си ангел, пак не би могъл да живееш в мир с тях. Къде отиваш? Къде се намира този добродетелен народ, с който ще живееш мирно и щастливо? Ще ида в горите на Аркадия. Това е страната на мечтите. Говори се, че там не знаят какво е война. Хората там са кротки, като агънца. Говорят си мили думи. А кучетата не знаят нито да лаят, нито да хапят. Там мога да живея блажено и честито. А не като тук, да не смея да изляза през деня, а нощем да се стряскам на сън. Затова заминавам. А ти ме помни с добро. Желая ти щастлив път, мили съседе, рекла му куковицата. А зъбите и нрава си тук ли ще ги оставиш или ще ги вземеш със себе си? Как да ги оставя? Без тях мога да остана без кожа. Така и е в живота. Този, който върши най-много злини, винаги е готов да обвини в това другите. Според него за всичко са виновни останалите.